Рецептата ни днес е наистина минималистична, защото се състои само от 3 съставки, но става наистина много ефектна и много вкусна. На първо място ви трябва 200 грама стафиди. Може да сложите, разбира се, и други изсушени плодове, но аз взимам стафиди, защото с тях ми харесва най-много. Можете да сложите и форми, ако искате и имате. 200 грама, както казах. 60 до 70 грама кокосови стърготини, като казвам 60-70, защото всичко зависи от това колко са ви сухи стафидите или сушените плодове, които ще сложите. Ако тестото стане много лепкаво, тогава трябва да добавите малко кокосови стърготини, но тук в момента са 70 грама. И джинджифил. Като естествено няма да сложите целият джинджифил, аз просто да ви го покажа. Аз ще сложа ето толкова. Някъде около, въпреки че и с това става доста. Всичко зависи от това наистина колко обичате да ви е лютичко, но джинджифилът, знаете, има страшно много полезни съставки. На първо място стопля тялото, помага за по-доброто храносмилане. Това са само наистина едни от малкото полезни неща, които съдържа в себе си джинджифила. Така че аз просто ще сложа ето тази част. Какво правите? Става наистина много бързо и наистина елементарно. На първо място ще смеля стафидите в блендера. Ще добавя към тях после кокосовите стърготини и ситно нарязания джинджифил. Трябва наистина да го нарежете много ситно, за да може да се смеси по-добре с останалата част от тестото. И взбърквате общо взето всичко. Правите малки топченца от продуктите, всъщност от тестото, което се е образувало, и сме готови, така да се каже. Готови са за консумация. Аз ги държа в хладилника, за да са малко по-твърдички. И ако искате едно известно време наистина да ги съхранявате, тогава хладилника е добра алтернатива. Това е всичко. Ето така изглежда всичко. Кокосовите стърготини, смлените на ситно или пасирани по-точно стафиди и джинджифила. Ако искате, между другото, джинджифила да ви е още по-ситен, тогава просто го пасирайте в блендера, заедно с стафидите. Тогава става също много лесно. И сега просто ще замеся всичко и ще започна да образувам малки топченца. Нашите помпонки на ламинутки са готови. За всичко ми трябваха 10 минути, така че наистина стават много бързо. Т.е. ако трябва да отидете някъде на гости и сте забравили да купите нещо, тогава това е една добра алтернатива. Станаха, между другото, 14. Но всичко зависи от това, просто колко големи ги правите. Както виждате, аз имам няколко, които са по-големи, други, които са по-малки. Ето каква е големината при мен. И както вече казах, ако искате джинджифила наистина да ви е навсякъде, да не ви се вижда така, аз просто го обичам да го усещам в устата си, но ако искате да ви е блендиран, пасиран както останалите, както стафидите, тогава просто го сложете към стафидите. Както вече казах, много е полезен джинджифила, просто не трябва да прекалявате, защото ако не сте от хората, които са го опитвали, тогава сложете като за начало малко по-малко и вече ще си прецените дали следващия път да сложите повече, но наистина е много полезен и изборих вече някои от нещата, но също така е болко успокояващ и дори при гадене и повръщане, или по-точно при гадене е много добър, защото успокоява отново лигавицата на стомаха. Така, надявам се идеята да ви е харесала, надявам се наистина да опитате да ги направите и после да ми напишете дали са ви харесали.